Поздрав от најден шампиона од село Катунец за неговата сапруга Мирослава и неговите прекрасни деца Николета, Андријана и Филип, и за тяхната малка принцеза Викторија. Какво му трябва на човек? Безброй сбъднати мечти, приятели добри. За какво живеем на този свят? За нашите деца, за своята жена, за своето семейство. Имаш ли ги? Имаш всичко, брат ми, разбери. Ама благодарен съм, Господи, че ме дари с жена и деца. Какво му трябва на човек да е на върха с хубава жена? Благодарен съм, Господи, че ме дари с жена хубава. Сега се чувствам много богат с моята жена красива. Мирослава, обичам я, тя ми е една. Моята жена красива, обичам я, тя ми е една. С нея се чувствам на върха. Обичам я, тя ми е една. Моята жена красива, обичам я, тя ми е една. С нея се чувствам на върха. Душмани, душмани, колкото и да се борите, няма да ме стигнете. Всяка майка найден не разда. Благодарен съм, Господи, че ме дари с жена и деца. Какво му трябва на човек да е на върха с хубава жена? Благодарен съм, Господи, че ме дали с жена хубава. Сега се чувствам много богат с моята жена красива. Мирослава, обичам я, тя ми е една. Моята жена красива, обичам я, тя ми е една. С нея се чувствам на върха. Обичам я, тя ми е една. Моята жена красива, обичам я, тя ми е една. С нея се чувствам